Я да видя как ще го спретите този глагол. Сега, първо аз ще ви кажа и после ще ви изпитвам. Аз се моткам. Той се мотка. Те се моткат. Вие се моткате. Ние се моткаме. Записахте ли? Айде да видим сега. УО означава умствено изостанал. Вие направо направихте Робинзон Крузома. Много си тъпа. Пък ти си остра като острилка. От вас ли ще ме страх, ма? Ти ще ме учиш как да говоря ли, ма? Ich verstehe Deutschland, ама бля, никс verstehe. Ами те едно и също повтарят, ма. Данке шой. Каква е таз дан, какви са тези чужони, не мога ги разбира. Дори не мога да разбера за какви шлампета и какви шайпсета говорят. И аз съм от СДС.